Коледо, скокът, Коледо, да се роди Коледо и прероди Коледо, пълно рано Коледо. Новата година дарове ни носи, сочи плод, градина, роси, сенокоси, носи безорници в мирни небосклони и отпойни птици, неситни клони. Носи на невята жътви златозани, грози на ловята да са благодарни. Грижи озеро е десно ветро, смачките за кълдорява щедро. Носи ни здраве и крила орлови, за да ни оздрави към простори нови. Сурва весела година, радост нашата родина. Мир да бъде на земята, нека всички станат братя. Мир децата да живеят, да играят и да пеят. Над градини и долини плодородие да има. Сурва весела година, радост нашата родина. На любимата страна най-честита бъдина. Честита Коледа, щастлива нова година! Браво! Веднъж баба Меца скитала цял ден из гората и много гладняла. Прибрала се вкъщи, седнала да яде. Яла, толкова и се отвадило, че да му глада спре. Лапала, цели хапки на бедушкалта и не щеш ли в кръвта и се спряла в въпрос. Ревнала Мецана. Оле, какво става? Оле, умирам, всички брати и сестрица. Дошъл запътян Вълчо на Какво ти е, бабо Мецо? Ох, Вълчо, гърга ми кръвка се е спряла. Бабо Мецо, бързичко си яла май. Остана. Защо не глътнеш малко водица? Глътах не минава. Почакай тогава, да повикам Лиса. Тя разбира повече от тия работи. Разтичал се Кумчо Вълчо, разкърчил се Линею, кума Лиса. Бързо, Лиса, че Мецо умира. Ето, спокойно, Вълчо, нищо няма, Мецана си е справедлива. Дива кост се спряла. Тук виж, докато имаш, може и да умре. Ще ми не комезна лек за болката и да вървим. Учиш ли при Меца? Не бой се, сестрица, хайде, съвзели се, лесно ще ти мине. Само ме слушай, най-напред ще ми кажеш къде криеш меда. Аз ще се кача на дървото с мешеното гърне и 3 пъти ще рокна мед. Ти ще вдигнеш глава нагоре, ще ме гледаш и 3 пъти клетва ще дадеш. Проклета да бъда, хапне кости през Велики пости. Повтарям. Проклета да бъда кухар на кости през Велики пости. Както казвала кума Лиса, тъй сторила баба Меца. 3 пъти се крила Алиса, 3 пъти в гърнето сме да бъркала. Медеца до капка облизала и накрая отсякала. Много си грешна Мецана, щом ти се не изрезала. Потрая още малко, ще повикам Мешко, той може да измисли нещо. Дошъл Ешко Бешко, поклатил глава. Право да ти кажа, бабо Мецо, твоята болка може да се лекува. Но ти не се плаши, само ме слушай. Какво да ти кажа, точно той ще върши. И ще видиш, че ще те сега. О, живта се, ако не чувам, никога няма да забравя твоята година. А сега казах какво да правя. Сега се изправи и затвори очи. Щом ти каже сядай, ще се наведеш и ще седнеш наново. Ала и нито дума да не си продумала. Ще видиш, че Костафов сама ще изплачва на кипа. Баба Меца се затворила очите, а през това време Ешко подложил главица в нея и извикал. Сядай! Баба Меца седнала, но изревала страшно. Оле, какво става? Оле, умирам. Баба Мецо, ти си жива още в уста останат. Така ли се вика? Нали ти казах и думата не издумаш? Но почакай още малко. Ще повикам Штърка. Той е майстор. Ще дръпне направо в гърлото. Може да ти помогне. Дошъл Штъркела. Какво има, баба Мецо? Ох, ще към гърлото и кръвка ще трябва. Ако не твърдо с никога няма да забравя твоята година.
Те само за тази проклета коса. Запретнал се Щъркът, бръкнал в гърлото на баба Меца и хоп, извадил киста. Готово, баба Мецо, сега плаща. Я го вижте дълбока, го пак може да е благодарен, че имах на главата. Той не да иска. Махни си така, да само беляци търсиш. Щъркилът поклачил глава и отлетял. Кой каквото? Къде си това ще намери? Минало много време, баба Меца пак се задави в гърлото и пак се става от кост. Тичайте за Щърка. Какво има, баба Мецо? Още ходи, брат и сестра, бърги страна и въди, сестра, близкия клеш, да ти ги носиш. Първо ще извадя зъбите ти, баба Мецо, да не ми откапеш главата, после вече ще извадя коста, ако ме потиш. Оле, не мога да става, не мога да два зъба си имам, без тях ще остана. Ти без тях ще останеш, баба Мецо, щом за добрината така се отпустиш. Баба Щъркилът прибрал клещите в чантата си и отлетял, а баба Меца останала с кривата коса в гърлото да не бе. Мили дечица, как и ти и батковците ви дойдохте на гости? Ние първо видяхме вас, как сте се приготвили за Коледа, за ново учене. Разбрахте ли ме? Ние сме ви донесли подаръчета. Една обща сенка, деца, стройте се отпред. Математика ще има чудния ми час. Парове програми, учимо за клас. Математика ще има чудния ми час. Ето ни компания такава, на предметите от всеки клас. Още един път, обаче. Както отвина, идвайте при нас. Кои си ще учим заедно с вас. Учителите наши, най-добри са в час. Формули, схеми, съставяме на отрас. Учителите наши, най-добри са в час. Формули, схеми, съставяме на отрас. Ето ни компания такава, на предметите от всеки клас. Кои си ние, връщаме се в клас. Учителите ни има час. Парове програми, учимо за клас. Математика ще има чудния ми час. Парове програми, учимо за клас. Математика ще има чудния ми час. Той си един молитва така за тихото. Аре, направя да се знаме. Ама насам. Аз почвам да те повтарям. Насам да погледне. Дръжката на ухото, дръжката.
Да е интересен. Така, точно. Ама, че си умен. Обаче Джейсън има. Я припади малко към камерата. Виж, Ирена е така да направи. Я виж така, Емо, къщи. Ама няма да ти паднат очилата. Емо, искам една физиономия, която направо си ужасен от материала, който трябва да научиш. Съсредоточи се. Точно! Супер! Супер! Я изведнъж. През всичкото време бяха си неща. Искам пак да... чудесно, супер! Емо, с двете ръце на главата, болите глава. Но на киня в кръчма! Ама, ти си ужасен, не се сне. Ужасен си, много материал. Виж, трябва да ти се скара какво правиш. Това ще да ми правиш. Още ли, бе? Мисля, че се кара и за дошката. Петова. Вау! Направи една физиономия. Тая е гадна лъдница. Дърни си косата. Така. Точно. Чудесно. Нали ако се пълни, ми не се виждат празни чинове. Не голяма ядост. Така. Точно така. Ама без езици. Пак те са набедиви. Пак те като са набедиви, ти не си виновен. Умира си от тях. И аз ще кажа на тебе. Аз ще ти говоря на тъпка. Я напред така. Така. Тупи един учебник. Удари един учебник. Така. Точно така. Нека си подбере тя пак в този момент. Стига толкова. Според мен стига толкова ми гони. Хвърля. Айде. Така. Точно. Супер. Няма. Точно. Фона е ужасен просто. Това няма коментар. Просто фона е ужасен. Ама не така, мога да дърсти. Чай, но трябва ли да го обратно, аз да показвам на него, не той на мене. Ти си умел. Ма, минете по-насам към таблото. Диската. Добре, чувстваш, че не разбираш нищо. Хвани се за главата пак. Трябва да отида от другата страна. От другата страна. Абе, я ми покажа с тази пръчка и сега ще го правя аз много бързо. Айде пак. Колко ти там се обяснява нещо, обаче ти не видяваш. Да, аз ти обяснявам, че не видяваш и ти размахвам. И гледаш шумовете. И кажи, разбира се, нищо не става. Да виждаш главата се прави, как да казвам. Говори, абсолютно нищо не върши. И обърни се към... Да. Тя ще каже... Да, Изпушила съм. изпушила съм. Сериозно. Ама е само при една от нас го виждаш. Е така. Не.